Здравейте и добре дошли отново в нашия подкаст Холистични тайни за здравето, който вече се снима. Днес отново на гости ни е доктор Милушева, която вече познавате. И днес ще си говорим за фибри и пребиотици, които все повече и повече навлизат в здравословния начин на живот и дори бих казал в начина на мислене на хората, които искат да водят такъв здравословен начин на живот. Но за това повече ще ни разкаже доктор Милушева. Здравейте! Здравей, Радо! Много ми е драго, че отново ще си поговорим по тази необятна тема за пробиотиците и днес ще засегнем темата за пребиотиците, а именно храната за добрите бактерии. И така, доктор Милушева, какво представлява OmniLogic Plus и с какво се отличава от други продукти за чревното здраве? OmniLogic Plus на пръв поглед е много обикновен продукт, защото съдържа нещо, което нормално се съдържа и в храната, която би трябвало да приемаме. OmniLogic Plus съдържа 3 вида фибри, като обаче различното при него е, че той не е просто сбор от фибри, а е комбинация от 3 пребиотика. Уточнявам това, защото не всички фибри са пребиотици. Има пребиотици, които не са фибри, като например омега-3 масните киселини, майчината кърма, някои полифеноли, късоверижните масни киселини. Всички те също представляват пребиотици и служат за храна, за ферментационните процеси, които се извършват от полезните бактерии в червата. Но доминиращо е мнението, че пребиотиците са фибри, което не е далеч от истината. Фибрите са част от структурата на растенията и на практика ние ги приемаме с храната в различно съотношение. Тези от тях, които са разтворими, най-често служат като храна или по-скоро служат като субстрат за ферментация от бактериите, защото самите бактерии, обитаващи червата ни, притежават способността чрез повече от 60 000 ензима да разграждат, да ферментират тези вещества, докато човешки организъм не притежава такава способност. И на практика, ако не бяха бактериите, те щяха да минават транзит през нашите черва. Има неразтворими фибри, които не са пребиотици. Те служат по-скоро като метла, очистват храносмилателния тракт. Те също имат своето място. Обикновено това са по-грубите целулози, лигнини, които се съдържат в някои растителни продукти, но трябва да отбележим, че те не служат като субстрат за производството на всички онези полезни вещества, които произвеждат бактериите, за да може да функционира организма ни нормално. OmniLogic Plus, както вече споменах, е комбинация от 3 вида фибри, като и трите вида фибри служат като пребиотик. Двата вида са високо специфични, строго специфични по отношение на определени полезни бактерии, т.е. те са предпочитана храна от тези бактерии, а третият служи по-скоро като, той също може да се използва за ферментационните процеси в червата, но може би по-късно ще поговорим малко повече и за него, тъй като той има отношение към метаболизма. За разлика от останалите пребиотици, които се предлагат на пазара, те обикновено съдържат един вид пребиотик в много по-ниска концентрация. Може би тук е важно да отбележим, че приемът на фибри зависи от възрастта и от пола на човека и всъщност много трудно бихме могли със съвременния начин на живот, само от храната, която приемаме, много трудно бихме могли да задоволим тези нужди. Може би по-късно ще се спрем по-подробно на темата. Ние директно започнахме да си говорим за OmniLogic, но сега ще ви помоля да ни разкажете малко повече за това каква е разликата между про и постбиотик, буквално с няколко думи, за да внесем една яснота в съзнанието на хората
каква е разликата между тези три неща и най-вече какво точно представляват пребиотиците, т.е. какво представлява храната за добрите бактерии? Ами започвам от добрите бактерии, тъй като в нашата чревна микрофлора, така както е по-достъпна и по-известна сред хората, на практика живеят множество трилиони бактерии, стотици трилиони бактерии, като една част от тях, някъде около 20-25% са полезните бактерии, долу-горе толкова са и условно патогенните или патогенните бактерии, а около половината от бактериите, които обитават червата ни, наред с някои дрожди, вируси и така нататък, формират така нареченото общество на коменсалите или по-скоро на бактериите, които не можем да определим нито като добри, нито като лоши. Тези добри бактерии, за които говоря, на практика представляват пробиотици, защото тези пробиотични бактерии в резултат на ферментационните процеси, които протичат в червата след приемане на храната, произвеждат множество биологично активни вещества, които на практика са безкрайно, не безкрайно, ами критично нужни за здравословното ни състояние. Те на практика определят дали човек се намира в състояние на здраве или на болест. Това са пробиотиците, полезните бактерии, които обитават нашите черва. Пребиотиците са онази специфична храна, която е необходима на тези пробиотични бактерии, за да могат да живеят от една страна, да се размножават и съответно да произвеждат биологично активни вещества, които са нужни за поддържане на нашето здраве. Тези биологично активни вещества се наричат постбиотици или метабиотици, т.е. молекули, които са резултат от метаболитните процеси, които протичат в самите бактерии. Постбиотиците са онези готови молекули, които ние използваме, за да поддържаме нашето здраве. Тоест ние без тези постбиотици, т.е. без тези полезни вещества, които се отделят от пробиотиците, т.е. полезните бактерии, на практика живот без тях не може да съществува. Точно така. Особено Точно за така. човека. Невъзможно, не само за човека. Всъщност, изучаването на чревната микробиота, тая съвкупност от бактерии, разграничаването и диференцирането на отделните бактерии, първо е започнало при изследване да са започнали при животни, основно при гризачи. По-късно става ясно, че всъщност нито едно живо същество не би могло да продължи да живее, ако има стерилни черва, ако липсва тази общност от микроорганизми, която на практика функционира като един специален орган в човешкото тяло. Добре, а ние как да разберем, когато искаме да включим в здравословното си хранене или в диетата си, ако искаме да включим повече фибри, повече храна за тези полезни бактерии, как да разберем първо те какво обичат да ядат, ако може така да се изразим, нали? Как да разберем те какво обичат да ядат и как да задоволим техните нужди, така че хем тяхната нужда да е задоволена, хем ние да не се лишаваме от необходимите нутриенти, които са естествени за нас и за нашето съществуване. Ами, ето това е големия проблем, тъй като реално ние не бихме могли сами по себе си да определим какви са нуждите на тези бактерии. Това са направили учените, които са изследвали в лабораторни условия, след това в клинични условия, ефектите на отделните пребиотици. Но онова, което трябва да знаем е, че на практика вкуса, който имаме към определени храни, се определя в голяма степен от бактериите, които обитават нашите черва. По този начин, ако ние имаме влечение към рафинирани храни, имам предвид основно съдържащи висока концентрация на бързи въглехидрати или пък на трансмазнини, това означава, че ние имаме развита популация с преобладаващо патогенни и условно патогенни микроорганизми,
което само по себе си означава, че лишаваме биохимичните процеси в тялото от достатъчно постбиотици, които са необходими, за да функционират отделните органи и системи по физиологичен начин. Ако ние приучим нашите бактерии, т.е. ако приучим организма към прием на повече растителни храни, особено растителни храни в суров вид, тези, които могат да се приемат по този начин, тогава ние развиваме много повече и основно популацията на добрите бактерии. Защото, слава Богу, патогенните бактерии и условно патогенните бактерии имат коренно различен вкус от този на полезните, на пробиотичните бактерии. И приемайки такава храна, мога да отбележа, и според мен е редно да отбележа, че когато преминаваме през такъв преходен период, увеличавайки приема на фибри, пребиотични фибри, ние можем да усетим определено дискомфорт в червата, като например образуване на газове, раздуване на червата, тежест понякога. Това реално показва, че ние тепърва създаваме едно ново общество от полезни бактерии, тъй като нашите черва не са свикнали до момента с приема на такъв вид храна. Затова и препоръката при хора, които основно са приемали животински храни, които са лишени от всякакви фибри, е постепенно да увеличават процента на растителни храни или пък приема на добавки, съдържащи фибри, като по този начин се избягва този дискомфорт в първоначалния период от приема. Но при всички случаи ние имаме нужда от разнообразни фибри, тъй като няма как да знаем, освен ако не сме си направили изследване на чревната микробиота, нещо, което вече се прави. И примерно това изследване, този анализ показва, обикновено е така при съвременните хора, показва дефицит на определени бактерии от рода на бифидобактериите и най-вече на два вида бактерии, каквито са Акерманция муцинифила и Фекалибактериум праузници, които са маркери първо за общото здраве и второ определят до голяма степен нивата на системно възпаление в организма и също метаболитните процеси. Съответно, щом като имат такъв вид въздействие, те въздействат и на функцията на имунната система. Тези два вида бактерии могат да бъдат определени като, първо, те са резидентни бактерии, т.е. такива, които би трябвало да присъстват в чревната микробиота на всички хора. За съжаление обаче и двата вида, особено Акерманция муцинифила, много често е в минимални количества или дори липсва. И това се дължи именно на начина на живот и на приема на рафинирана храна. Тези два вида бактерии представляват на практика нещо като стабилизатори на чревната микробиота, балансьори. Т.е. тогава, когато имаме достатъчно количество Акерманция муцинифила в чревната ни микробиота и Фекалибактериум праузници, ние можем да разчитаме на един балансиран чревен микробиом, т.е. на превалиране или доминиране на бактерии, които са ни необходими, и изчистване на някои директно патогенни бактерии, включително и гъбички като Candida albicans. Тоест, Акерманция, примерно, може да изчисти червата от тези ненужни бактерии, а Фекалибактериум праузници да поддържа нивото на чистота и на съответно на правилно функциониране на чревната бариера. Тези две бактерии имат много специфични хранителни нужди, т.е. те употребяват единствено и само два вида функционални пребиотици, каквито има включени в състава на OmniLogic Plus, и то в достатъчно количество. Тук може би е важно да споменем, че аз вече го споменах, но не уточних, че количеството фибри, които са необходими на един човек, зависят от неговата възраст и от неговия пол, като в активна възраст някъде между 14-та и 50-та година това количество е от порядъка на
28 до 38 грама на ден, като той е по-високо при мъжете като потребност и малко по-ниско при жените. След 50 годишна възраст леко намалява нуждата от такова огромно количество фибри. На пръв поглед звучи много малко, 25, 30, 38 грама, но всъщност, за да си набавим тези количества, ние трябва да изядем доста огромно количество растителна храна. Минимум 5 порции плодове или зеленчуци сурови дневно, като различните плодове и зеленчуци имат различно съдържание на фибри. Но, примерно, едно от растенията, които съдържат най-много фибри, е чията. В 100 грама чия се съдържат 34 грама фибри. Това е най-високото съдържание. Просто няма нито един друг хранителен продукт, който да има толкова много фибри в себе си. Но ние трудно бихме изяли 100 грама чия. Това е доста голямо количество. А иначе при обичайните, обикновено приемани от хората плодове и зеленчуци, съдържанието е от 2,5 до примерно на по-високи количества има в артишока, в аспержите, в някои от плодовете няма такива. Може би само авокадото е като добър пример за повече от 5 грама фибри на 100 грама продукт. Но най-много фибри се съдържат в черния боб. Той е от растителните източници, обичайните растителни източници, е с най-високо съдържание. Като обаче дори когато говорим за боб, ние трябва да изядем поне 200 грама сварен боб. Всеки ден да изяждаме по толкова черен боб, защото белия боб има по-малко фибри, за да задоволим тази нужда. И предвид обстоятелствата и начина ни на хранене, т.е. прехранване с животински продукти, с рафинирани продукти, ние де-факто имаме много по-голяма нужда от фибри, от тази обичайна потребност от 25 до 38 грама. Затова и толкова често се налага да се приемат добавки с фибри, за да поддържаме популацията на различните бактерии. В случая обаче Omnilogic Plus е специфично създаден, за да поддържа популацията на Акерманция и на фекалибактериум прозници. Тоест, можем ли спокойно да кажем, че човекът наистина е това, което яде? Тоест, това, което приемаме като храна, пряко се отразява на пробиотиците, т.е. на полезните бактерии, и оттам, в зависимост от това, което приемаме като храна, ние храним определен тип бактериални колонии или щамове и те съответно след това отделят своите постбиотици, тези молекули, за които вие споменахте, и точно тези молекули определят след това нашето здраве. Най-просто казвам. Да, ние всъщност можем да храним или здравето си, или болестта. В зависимост от това каква храна приемаме. Но има още едно много важно обстоятелство, че храната сама по себе си не се усвоява във вида, в който я приемаме. Тя се подлага на множество метаболитни реакции, метаболитни процеси, в резултат на което се получават онези молекули, се образуват онези молекули в червата, които ние трябва да резорбираме. Тоест, ако трябва да доуточним, ние сме не просто това, което ядем, ние сме това, което усвояваме. Затова и когато променим на диетата си, начина си на хранене и в началото можем да изпитаме известен дискомфорт, това означава, че ние за известно време ще имаме проблеми с усвояването на някои нутриенти. Но това е само временно, до тогава, докато развием популация от бактерии, които наистина ще ни помогнат да бъдем по-здрави. Може ли продукт като Omnilogic Plus да ни помогне точно за това, този процес да бъде по-лек, по-приятен, ако щеш? Всъщност не съвсем, защото концентрацията на фибри в Omnilogic Plus е изключително висока. И когато говорим за нуждата от този продукт, ние говорим от една страна за нуждата от прием на такъв тип фибри от хора, които искат да поддържат здравето си, и от друга страна
на хора, които са в процес на възстановяване на здравето си или поне в процес на стабилизиране на състоянието, така че да подпомогнем организма да компенсира тези здравословни проблеми, които вече са възникнали. Значи най-простия въпрос тук е, можете ли да ни обясните накратко как точно действа OmniLogic Plus? Ами не случайно споменах двете бактерии, Акерманция муцинифила и Фекалибактериум праузници, защото OmniLogic е създаден именно за да покрие нуждите, хранителните нужди на тези две бактерии. Акерманция е една сравнително непозната дори за медицинската общност бактерия, тъй като тя е описана за първи път през 2004 година. Но интересът към нея е изключително голям. Ако човек влезе в PubMed, в медицинската платформа с научна информация и изпише Акерманция, ще види, че излизат повече от 25 000 резултата на различни клинични наблюдения. Същото касае и въобще пребиотиците и тяхното значение за човешкото здраве, като аз съответно не съм успяла да разгледам всички публикувани статии, но в първите 30, които съм виждала, всъщност всички те са свързани с доказателства за полезността на Акерманция и съответно на Фекалибактериум праузници и съответно на специфичните храни, които те притежават. Съвсем накратко бих казала, че Акерманция основно е свързана с метаболизма в организма. Акерманция има специфичен ефект по отношение на регулирането на кръвната захар и в този смисъл тя е бактерия, която е изключително необходима за хора, които имат вече инсулинова резистентност, както и диабет тип 2, тъй като тя директно влияе върху синтеза на един инкретин, GLP-1. Това е хормон, който в момента на базата на този хормон се създават медикаменти, които имат подобно действие и стимулират производството на GLP-1, които са под формата на медикаменти за отслабване или за лечение на диабет тип 2. Няма да споменавам, може би генеричните наименования бих могла да кажа, лираглутид и семаглутид, но няма да споменавам търговски наименования. Да. Това е всъщност естественият механизъм на действие на Акерманция муцинифила. Затова и при хора, които страдат от диабет тип 2, от инсулинова резистентност, които са с наднормено тегло или затлъстяване, обикновено тази бактерия или е в много ниска концентрация, или въобще липсва при някои от тях. Но тъй като е изключително трудно да се селектира, да се отгледа и да се превърне тази бактерия в пробиотичен продукт, най-важното е да поддържаме нейната популация, като приемаме достатъчно количество специфични фибри. В този случай специфичните фибри за Акерманция са инулините. Инулина, който на практика е един от фруктолигозахарид, който се използва за специфично хранене на тази бактерия. Естествено, галактолигозахаридите също имат място в храненето на Акерманция. Акерманция е бактерия, която намалява възпалението в организма, поддържа чревната лигавица, тъй като самото и наименование муцинифила означава, че тя се храни с муцина или с това вещество, лепкаво вещество, което се отделя от самите клетки, чревни клетки. Когато Акерманция е в достатъчно количество, тя непрекъснато обновява този слузен слой и по този начин поддържа чревната бариера. Тоест бактерията изяжда муцина и произвежда нов муцин, стимулира производството на нов муцин от клетките. Акерманция има изключително важно значение за правилното функциониране на имунната система и на практика механизмите и на действие към момента в голяма степен са доказани. Тя произвежда и голямо количество ацетат. Ацетата е късоверижна масна киселина, която пък служи
като пребиотик за голяма част от бактериите, които обитават червата. По този начин тя увеличава популацията на полезните бактерии и регулира баланса между отделните групи бактерии в чревната микробиота. Фекалибактериум праузници е много интересна бактерия. За разлика от акерманция, тя е известна от много време. Това е всъщност най-многолюдната популация, най-многобактериалната популация в червата, тъй като тя представлява 5% от общата фекална маса. Самия факт, че е в такова голямо количество, означава, че тя е изключително важна за нас. Фекалибактериум праузници произвежда биологично активни вещества или постбиотици, голямо количество бутират, който има силно противовъзпалително действие, но и много други молекули, като шекимова киселина, салицилова киселина, които имат отношение както към възпалението в червата и в целия организъм, тъй като примерно бутирата има отношение към функцията на почти всеки един орган, но има отношение и към поддържането на определено pH в червата, което не позволява на патогените да се развиват и съответно да причиняват болест. Един много интересен факт е, че при пациенти, които страдат от карцином на дебелото черво, фекалибактериум праузници или е в изключително ниско количество, или напълно липсва. Фекалибактериум праузници е също една строго анаеробна бактерия, която трудно може да бъде отгледана, подобно на акерманция, в лабораторни производствени условия и съответно да се създаде като пробиотичен продукт. Затова е изключително важно да поддържаме нейната популация с приема на точно определени пребиотици, които служат като храна за тази бактерия. Най-подходящите за фекалибактериум праузници на пребиотици са на първо място галактоолигозахаридите и на второ място инулина или фруктоолигозахаридите. Реално в OmniLogic Plus се съдържат точно тези два пребиотика в достатъчно висока концентрация, така че приемайки 3 пъти на ден по една мерителна лъжичка, ние подсигуряваме храна за тези толкова важни за нашето здраве бактерии. Освен това, в състава на OmniLogic Plus е включен и глюкоманан, който също може да бъде използван като пребиотик от полезните бактерии в червата, но неговата функция е малко по-различна. Първо, той на практика увеличава обема си повече от 50 пъти при прием на течности, най-вече на вода, като по този начин създава усещане за ситост и съответно намалява нуждата, забавя изпразването на стомаха и намалява нуждата от прием на по-голямо количество храна. Освен това, глюкоманана има една изключително важна функция по отношение регулацията на глюкозния метаболизъм, тъй като той е фибра, която създава един вид мрежа в тънките черва, като по този начин забавя усвояването на глюкозата и съответно предпазва от тези високи глюкозни пикове, които са изключително опасни, тъй като всеки глюкозен пик означава производство на повече инсулин, натоварване на панкреаса и това всичкото води до развитие на инсулинова резистентност и съответно на умора на инсулиновите рецептори и съответно до развитие на диабет тип 2, до затлъстяване и така нататък. И поради тази причина включването на глюкоманан към останалите два вида фибри на практика прави OmniLogic Plus съвършения продукт за поддържане на добро здраве чрез отглеждането на правилните бактерии в чревната ни микробиота. Тогава, когато искаме да останем здрави или тогава, когато вече имаме метаболитни заболявания, онкологични заболявания, автоимунни заболявания, алергични заболявания и множество други. Вие всъщност отговорихте на няколко въпроса, които даже исках да ви задам, но мен лично ме интересува дали този продукт е подходящ за мен. Предполагам, че нашите зрители също ги интересува за това. Най-простият въпрос тук ще бъде
За кого е подходящ? Има ли групи хора, които ще имат най-голяма полза от приема на този продукт? Има ли някакво възрастово ограничение? Всеки ли може да го приема, не всеки ли и така нататък? Да, въпросът е абсолютно резонен. Както вече споменах, трудно е да определим дали конкретно имаме нужда, ако сме здрави, дали имаме нужда от който и да е продукт или не. Ако, примерно, знаем, че предпочитаме фастфуд, предпочитаме повече сладки неща, това означава, че едва ли приемаме достатъчно фибри. В този смисъл, всеки един човек, който има неправилен начин на хранене, има нужда от OmniLogic Plus. В зависимост от възрастта, говорим отново за здравите хора, при деца, които примерно не приемат достатъчно плодове и зеленчуци, голяма част от децата не обичат плодове и зеленчуци, предпочитат шоколад, предпочитат всички сладки произволни, чипс и така нататък. При тях приемът по принцип е възможен, но се започва с много ниски дози, от порядъка на половин мерителна лъжичка дневно, като постепенно се увеличава дозата. При деца на възраст до 7-8 години дозировката е, максималната дозировка е 3 пъти по половин мерителна лъжичка. Като естествено това е строго индивидуално, може да се окаже, че и 2 половинки мерителни лъжички са достатъчни. Даже има лекари, които препоръчват, такива, които изследват чревната микробиота, препоръчват дори на бебета OmniLogic Plus, като в този случай буквално препоръчват да се поръсва малко от праха в самото мляко, което приемат децата, ако са на формули, на адаптирани млека. Но аз лично смятам, че едно малко дете, тъй като нуждата на децата от фибри е доста по-ниска от тази на възрастните, лично аз смятам, че някъде след 3 годишна възраст е удачният период, в който може да започне приема на OmniLogic Plus в минимални количества. Ако обаче човек вече има проблеми, т.е. има здравословни проблеми, както вече споменах, ако има инсулинова резистентност, ако често страда от различни респираторни инфекции, ако човек много често проявява алергия към определени храни, ако има онкологично заболяване, ако е минал през химиотерапия по повод на това онкологично заболяване, ако има диабет тип 2, ако има автоимунни заболявания, това означава, че имаме проблем с чревната микробиота, че имаме проблем с чревната бариера. Здравето на чревната бариера и нейната компетентност зависят основно от вида бактерии, които обитават нашите черва. Те имат нужда от регулатор. Затова в тези случаи се препоръчва приема на OmniLogic 3 пъти по 1 мерителна лъжичка, като отново може да се започне първо с 1 мерителна лъжичка дневно и в рамките на 2 седмици да се достигне до тази максимална дозировка от 3 мерителни лъжички. Има ли противопоказания или някакви случаи, в които този продукт не бива да се приема? Продукта няма противопоказания. Препоръчва се намаляване на дозата и постепенно натоварване на организма с прием на фибри при хора, които имат проблеми с храносмилането, от гледна точка на това, че ако имат примерно хиперактивни черва и много често имат функционална диария, тогава той пак е показан, но трябва да се стартира с по-ниски дози. А каква е препоръчителната дневна, седмична, месечна доза? Аз вече споменах, че при идеални обстоятелства, т.е. при един здрав човек, който мъж или жена, който има смесен начин на хранене, т.е. приема и фибри, и животински храни, регулярният прием е 3 пъти по 1 мерителна лъжичка, като същата доза е достатъчна и при хора, които вече имат здравословни проблеми, докато при деца дозировката е до 3 пъти по половин мерителна лъжичка дневно.
Една опаковка при регулярна доза от 3 пъти по една мерителна лъжичка е достатъчна за едномесечен прием. Продукта може да се приема неограничено в времето, но е добре да се приема минимум 3 месеца, за да сме сигурни, че сме увеличили популацията на тези две бактерии, за които говорих, и също на бифидобактериите, които използват същите фибри за възпроизводство и за производство на постбиотици. И какво беше още? Колко време може да продължи? Може да продължи неограничено време. Минималният срок е 3 месеца. Като ефекта от приложението на продукта, положителният ефект, се усеща в рамките на първата седмица, след като мине една седмица от приема. Тоест, можем спокойно да кажем, че ефектът е доста бърз. Бърз е, защото долу-горе около седмица до 10 дни са необходими на бактериите, за да стигнат вече количество, което да окаже благоприятния си ефект върху организма. А можем ли да го съчетаваме с някакви други добавки хранителни или ако има някаква медикаментозна? Няма никакъв проблем. Нещо повече, ако имаме медикаментозна терапия, всички медикаменти увреждат чревната микробиота. Няма такъв, който да е безвреден за нея. Във всички случаи нашата микробиота ще има нужда от подкрепа. В този смисъл Omnilogic Plus е идеалният вариант. Освен това, той е идеален и в случаите, в които приемаме пробиотик и симбиотик. Защото дори в една симбиотична комбинация наличието на пребиотик е доста ограничено, докато в случая, приемайки Omnilogic Plus заедно с някаква комбинация от пробиотични бактерии в зависимост от нуждите ни, защото и при пробиотиците вече има много голяма специфичност и не говорим общо за полезността на пробиотиците, а на определени бактериални щамове, така че в случая комбинирането с Omnilogic Plus само ще увеличи, ще направи ефекта по-осезаем. Сега, ако ми позволите, един малко по-провокативен въпрос, но какво ще мотивира един човек да си купи от аптечната мрежа този продукт на цената, която ще види, вместо някой друг, който е в пъти по-ниско като цена? Какво трябва да го накара да избере точно това, не нещо друго? На първо място разбирането, че този продукт носи много голяма стойност. Стойност за здравето на човека. Той е съвсем различен от всичко друго, което се предлага под формата на капсули, на прахчета. Някои от тях се предлагат в аптечната мрежа, други дори в магазините, в големите супермаркети. Ще дам само един пример, за да стане ясно. В повечето случаи става дума за продукти, които съдържат един вид фибра. Да речем, това може да бъде хуск или псилиум, известен по-скоро като псилиум. Това може да бъде инолин, може да бъде пектин. Всички те са фибри. Всички те имат положителен ефект върху здравето. Но, ако човек сравни нуждата от фибри, примерно, в случая аз ще дам пример с инолина, защото е разпространен. Инолина, който се предлага под формата на прах, 50 грама от този прах струват от порядъка между 2,50 до 3,50 в различните магазини. Дневната доза е 10 грама от инолина, за да има някакъв ефект осезаем върху популацията на бактериите. В 10 грама инолин на прах се съдържат 8 грама фибри, а останалите 2 грама представляват фруктоза, глюкоза, захароза, т.е. прости захари, които са включени за да подобрят вкуса, макар че инолина сам по себе си също е сладък, но те се използват и като стабилизатори и реално ние дори имаме нужда от повече фибри, защото заедно с инолина приемаме и прости захари, които не са окей за нашето здраве. Ако сравним тази цена, т.е. ако ние приемаме 8 грама фибри,
на цената една опаковка ще ни стигне за 5 дни. И ще приемем много по-малко количество фибри, и то само като инулин, отколкото ако приемем дозата в OmniLogic Plus. Ако тези 3 лева средно ги умножим по 6, излиза, че за да приемем 2 пъти по-малко количество фибри, и то само от един вид, ние ще платим 18 лева, за да приемем един вид фибра в по-ниска концентрация. Ако трябва да е в същата концентрация, тези 18 лева вече бъдат 36. Когато добавим и приема на галактоолигозахариди, които обикновено се предлагат единствено само под формата на капсули в аптечната мрежа, там вече цената е много по-сериозна и тя стартира от 39-49, може да стигне до 60-70 лева за една опаковка, която съдържа капсули с галактоолигозахарид. Да не говорим за цената на глюкоманана. В случая, когато говорим за стойност дори като цена, на практика продукта OmniLogic Plus, който стига за един месец с цената, на която се предлага в аптеките, излиза много по-евтин, но мисля, че когато става дума за здравето на човека, цената трябва да съответства на ползата, която той носи за него. И в случая OmniLogic Plus няма конкуренция, той не е скъп продукт, той е един изключително необходим продукт за всички, които искат да останат здрави или да подобрят здравето си тогава, когато вече са станали жертва на някоя болест. Тоест математиката е съвсем проста. А мога ли да опростя още повече нещата, като кажа, че да приемаш OmniLogic Plus е като да приемаш многощамов пробиотик, само че е пребиотик, за разлика от монощамов, т.е. е само да приемаш само една бактерия вместо... Може да се каже така, но не е съвсем така. Идеята е, че когато даваме на бактериите само един вид фибри, храним само една бактерия. Не една, но храним определени видове бактерии, а други ще останат незадоволени. Така че тук комбинацията не е случайна. Да. И продуктът е създаден не просто да бъде потребен на всички бактерии, а да бъде важен, необходим за размножаването на тези бактерии, които са отговорни за здравето ни. Бифидобактериите, по същия начин става дума за акерманци и фекалибактериум-прозници. Лактобацилите, например, те трудно биха се възползвали от тази храна, но лактобацилите са изключително полезни бактерии, но с приема на останалите храни, които ежедневно са част от менюто ни, ние ще захраним и тяхната популация. Тоест добре е да се храним нормално, но и да приемаме OmniLogic, за да може да захраним точно тези бактерии, които пък отговарят за регулацията като цяло на бактериите в организма. Всъщност никога не е излишно. Ние не можем да преядем с фибри. Нуждата от фибри е толкова голяма, че на практика дори тези норми за ежедневна нужда от фибри трябва да бъдат преразгледани на фона на всички онези вредности, които вече сме предизвикали в телата си в резултат на приема на рафинирани храни, прехранването с протеини от животински произход и така нататък. Финален въпрос, който може и да сме покрили с вашите наистина необятни и много задълбочени отговори, но какъв е вашия личен съвет към хората, които искат да се грижат по-добре за своето храносмилане и специално за чревната флора, чрез продукти като OmniLogic Plus? Специално за... Ако човек не иска да инвестира в изследване на чревната си микробиота, няма никакъв проблем директно да започне прием на OmniLogic Plus и да прави това всяка година в рамките на 3 месеца. Като профилактика, като начин, по който да поддържа здравето си. Ако човек си направи изследване на чревната микробиота в период на цветущо здраве и разбере от анализа, че има дефицити в популацията на бифидобактериите, на
германци и на фекалибактериум проузници, тогава той трябва да предприеме прием на Omnilogic Plus в рамките на поне 6 месеца, за да възстанови тази популация. Ако човек вече има заболяване или е на прага на такова, да речем има инсулинова резистентност, защото сама по себе си тя все още не е болест, и подобно на диабет тип 2 е едно оперативно състояние, ако правилно подходим към нуждите на организма, то тогава приемът на Omnilogic Plus може да продължи 3, 6, 9 месеца, няма ограничения в този период. Ако човек има онкологично заболяване, ако е минал през химиотерапия, тогава личната ми препоръка е поне поне една година да приема продукта. Много ви благодаря. Благодарим и на вас, че изгледахте този подкаст. Останете с нас с още доста интересни теми, които сме подготвили в подкаста Холистични тайни на здравето, в които, както вече знаете, разглеждаме не само пробиотиците, но и цялостно начина на действие на чревната микрофлора. Благодаря ви, доктор Милушева. Останете с нас. Благодаря и аз.